Отваряме новия Ascended Heroes Box. Промокартата, Mega M-Bor EX и Jumbo картата и 4... Изпаднаха ми паковете! И 4 пака на Ascended Heroes. Нека да видим, ще дойде ли този ден, в който ще отворя God Pack. Така. Хоп. Нека да видим. Няма нищо тука. Мамка му. На втория пак. Дали ще има нещо? Добре, може да не е. God Pack, например, един Генгар няма да го върна. И това не е Holo Energy, това не е God Pack, добре. Така. Уоу, Клефери EX! Ще бъде на късмета на наша страна. Давам силата ти. Силата си. Не беше Holo Energy. Аз не вярвах, честно казано. Така, Генгар, please, един Генгар. И Генгар има. Оп, това не е нищо. Макар го. Кога ще се падне нещо запитно човек? Кога? Не знам, но за сега е доста траш положението. Мисля, хората пулват някакви неща. Ти освен да пулнеш златния Charizard в самото начало, повече нищо по-така май не пулнахме. Да. Оп, EX. Не си подхождат. Да. Харесайте това видео за още.